бавно бе, Маша, много бавно бе! Не го измани! Нема измърчване! Сега вече мога да си оди. Свали ме! Слизай го страни! Сега вече мога да си оди. Не, това не мога. Това, ево. Как? Той направо прелете на котата. Той не можа пак. Чепни направо. Браво, бе! Това е. Скъпали са! Как сте? Супер. Не знам даже дали съм го изключил. И така. Айде, че ми потъме крака. И така е добре, бе. Не, кой се жертва? Да, бе, Абе, брат, влез